слагат пружинка на всеки 5 години, да й отварят черепа и да й променят, да й слагат друга машинка. Лекара, Бог даде търпение на лекара и лекара изчака 10 дена, не се сложили машинка, спря да събира вода в главата. След това чакаха за разсейки. Слава на Бога, дъщеря ми няма разсейки. От Германия изпратиха изследванията, казаха, че ако има разсейки, дават и 4 месеца живот. Слава на Бога, дъщеря ми жива и здрава. Направи лазер химиотерапия. Юли месец беше. Брат и сестри, октомври месец дъщеря ми забременя. И сега имам внук на 1 годинка. Когато отидем при лекаря на изследванията, човека като видя, че целият гръб е изгоряла, само дето ни изтърва човека. Това дето каза, ма тя има беби, тя е изгоряла, как така? И затова искам да прославя Бог и да насърча братята. Аз тогава бях много повярвала и не бях толкова, не че сега съм толкова праведна, постоянно греша, на другия ден си искам прошка, после пак правя грешки. Но аз благодаря на Бог, че ме обича грешна, такава каквато съм. И благодаря на Бог, защото изцели дъщеря ми съвършено. Миналата седмица направи скенер, няма никакви разсейки, чиста е като сълза. И внука ми, ако го видите, брати и сестри, няма да кажете, че е роден от жена, която е била болна от злокачествен тумор на малкия мозък. Внука ми без петно, без някакви последствия. Да, никакви. Лекарите просто се чудят и затова искам да ви насърча. И аз казах на Бог, че където и да отида, винаги ще давам свидетелство за неговите чудесни дела, които е извършил в нашия живот. Затова искам да ви насърча и да ви кажа, че вярата, въпреки че нямах толкова силна вяра, падах, но имам брати и сестри, които ме подкрепяха в молитви и хубав пастор имах, пак си го имам, но когато имаш подкрепа, вярата ти е силна и знаете ли, аз си спомних, защото преди да разбера, че дъщеря ми има злокачествен тумор, аз чух гласа на Бог, като ми каза, пости и всичко ще бъде наред. Казвам чух, защото не е гласа на съвсем друг глас беше. И само с това се насърчавах, че Бог ми даде обещание. И ето обещанието е изпълнено. И дъщеря ми е жива и здрава. И за това искам да му благодаря. Аз съм от Преслав, Кирково.